тази зала за мен е така, като един дом. Аз съм работила тук 5 години като щатен диригент и днеска много се радвах на моите музиканти и как звучат в тази зала. Това е една от най-хубавите акустики, които аз познавам. И специално като си мисля, че преди два дена тук е бил моя учител Валерий Георгиев, това беше за мен още едно голямо преживяване и една голяма радост. На 27 май ще направим един, така, едно сравнение, едно противопоставане, може би, или съпоставане на двама композитори, които въпреки, че ги разделят няколко години, Йоанес Брамс и Сергей Прокофьев. И въпреки всичко, те са класически от всяка гледна точка. Йоханес Брамс, въпреки че е живял по времето на Рихард Вагнер и е един романтичен композитор, той се е чувствал като наследствен на Лудвих Пам И И събота ще чуете овертюрата, трагична овертюра, както и цигулковия концерт в изпълнение на солистката Йоанна Каменарска. И ще се поставя Сергей Прокофьев, който композитор е един от най-великите може би руски композитори, а, според мен е недостатъчно оценен. Да. Също така ще чуем концерта номер едно на Сергей Прокофьев в изпълнението на прекрасната цигуарка Лия Петрова, която миналата година спечели един много важен международен Конкурс Нилсен. Тази идея се зароди от а, фактически желанието, мое желание да продължа с тези музиканти да работя. Аз, когато състадох оркестъра, а, вече работих три години с Софийска филхармония. Но имах а, други покани, които не можа. Софийска филхармония като институция да поеме. И тогава бях пренудена <laughs> почти да създам много набързо един оркестър, който все пак да покаже, че са български музиканти, че са музиканти от София. И това за мен е всъщност най-важното. И в последствие, когато а, спрях да работя с Софийската филхармония, това стана моята кауза. Да показвам че българските музиканти, които живеят в България, не които са си отишли, а които не са напуснали страната, са на много високо ниво и тези музиканти трябва да бъдат уважавани и показани и в чужбина. И затова с тях с голямо желание и радост пътувам до Австрия, до Германия при най-известните фестивали, за да мога да покажа българското изкуство. Аз бих казал, че много лесно се работи с българските музиканти, защото те са много отворени. От време на време трябва да се старая да дам на тях малко повече самочувствие и сила, за да излязат от, от техните проблеми, от ежедневието. Академията беше всъщност един. Една нормална крачка. Майка ми ми каза: Знаеш, има възможност да, ако искаш, ако спечелиш нали, стипендия, ако спечелиш този изпит, да учиш там. И аз си казах: Добре, ще опитам. И спечелих и влязох. Имах стипендия и не знаех какво му очаква всъщност. Uh, но не знаех, че има толкова гениални и на времето толкова гениални професори. Сега вече има други професори, има съвсем една друга ситуация, но на времето преди 30 години точно беше едно уникално езеро на знания, на дух, на желание да, да се, човек да се бори за красотата и за изкуството. И това бяха хора, като Георги Робев, Васил Казанджиев, Влади Симеонов. Това са големи учители и диригенти, които ще станат в нашата памет. Знам само от много колеги, че нещата са се много променили от тогава и че няма студенти, защото за съжаление много хора предпочитат да учат в чужбина, отколкото в България. Просто има в чужбина Примерно в Германия, просто много добри учители. И това е проблемът времето бяха уникални по пиано, бяха ганеви по дирижиране, Георги Робов, Есион Нарнудов. Просто бяха големи имена, Нева Кръстева за орган, аз изпълнявам, Текилиев преподаваше композиции, оркестрация, аз съм учила също при него. Просто бяха съвсем различни времена, където изкуството беше и културата беше наистина подкрепена от, а, а, нали, от държавата, защото това беше, така да се каже... На италянски се казва фьора локелло, значи цветето, което се показва, нали, когато човек иска да покаже нещо хубаво. И това беше на времето културата и спорта. Ам, според мене би трябвало музикантите, а, които са в чужбина, примерно би било една идея, Редовно да преподават, примерно, един път в месеца да преподават и те в, в България. Един професор, който примерно е професор, но нито свири на инструмента, <съща> нито свири въобще някъде, нито концертира, ами това няма как да е добър учител. <съща> Разбирате ли? И това са много, които са тук в България такива. И няма какво да се даде на студентите, затова студентите не идват. Това е. Ясно. Примерно редовно също бих могла нещо също да преподавам с удоволствие. Аз на, на много хора гледам да помогна, на инструменталисти, на певци, които взимам и гледам да работя с тях, да ги взимам като солисти, просто защото смятам, че тук заслужават нашите музиканти да излезат навънка. Но те трябва и да учат. И това е много важно. Аз почнах на три годинки да игра балет, и оттам слушах по цял ден музика, защото по цял ден танцувах. И това е главната причина. След това майка ми ме взимаше на концерти. Аз много музика слушах. След това, когато е, слушах винаги е, класическа музика, когато правих е, домашни, Общо зато аз слушах само класическа музика, знаех всички композитори, всички интерпретации. Вече когато малка, бях малка, въобще всичко знаех. <laughs> И просто това ме накара да се, да се запала се Дълбочината на хората, които правят музика. И това ме накара да стана музикант. Това за мен е музиката, е вероятно целият свят. Всичко това, което мога да се представя за човечеството, всичко това, което мога да се представя за моето семейство, за моята душа, всички, цялата палитра на, на чувства, които са между хората, всичко това, което може да се представим, е, за мен е казано и се казва постоянно с музика.